Здравейте всички, Дер Кевин Задай от Warrior Notes. Искам да ви разкажа малко за моя опит с Исус. Това се случи през 1992 година, когато отидох на зъболекарска операция. Беше невероятно как Духът на Бог ме подготвяше за предстоящото. Въпреки че не знаех какво ще се случи, усещах в духа си, че нещо славно предстои в живота ми. Когато влязох за операцията, усетих как тялото ми започва да се отпуска под действието на анестезията. И тогава, изведнъж, видях другия свят. Виждах лекарите, виждах всичко около мен, но видях и Исус. Той стоеше там и видях собственото си тяло. Не бях в тялото си вече. И невероятното за мен е как, когато четем в Библията, пише, че да бъдеш отсъстващ от тялото, означава да си присъстващ с Господа. И е невероятно как веднага Исус стоеше там и ме чакаше. Той започна да говори с мен и да ме учи. Той е страхотен учител. Той ми каза: Кевин, този свят, в който живеем тук долу, е ограничен, но думите ти са много, много мощни. И започна да ме учи за думите. Сега Исус е висок, около 180 мм, има дълга коса и е крал. Когато го видях, той не беше облечен като крал с кралски дрехи, а с проста роба. Но имаше това присъствие около него, че той е крал. И когато говореше с мен, говореше за царството си и за това, че аз съм част от него. Той ми говореше за думите ми. Така всичко започна. Той каза: Кевин, в Матей 12:36, аз казах, че ще бъдеш държан отговорен за всяка празна дума, която излиза от устата ти. И той каза, че наистина е мислил това. И той започна да ми говори за това, как съм бил много небрежен с думите си. Казвам ви, знаете как понякога говорим и казваме неща и съжаляваме, че сме казали определени неща, но Исус каза, че трябва да говориш за съдбата си. Трябва да говориш за това, къде отиваш. И започна да ми дава съвети. Първоначално беше много неприятно, защото той каза, че не съм бил внимателен с думите си. Искам да споделя това с вас, защото Исус има голяма власт, но му пука много. Той се грижеше за мен и ми показа как животът ми до този момент беше продължавал в зигзагообразен път, защото не съм изричал думите си правилно. Не съм говорил къде отивам. Просто казвах неща и бях небрежен. Сега, поради това, Исус трябваше да ми даде наставления за живота ми. И така, той ми говореше за всички думи за сътворението. Той каза как бащата е произнесъл световете в съществувание и как нещата започнали да се събират по негова заповед. И тогава той каза: Кевин, когато се роди отново, Духът Божий в тебе те направи нов. Така че ти си напълно ново същество сега. Ти си нов вид. И каза, че сега, когато Духът ти е нов, трябва да говориш от Духа си, за да местят планините. И обясни защо не виждаме планините в живота си да се местят. Това е защото не говорим от сърцата си. Исус каза: Кевин, казах, че когато видиш планина, когато говориш на планина, да я кажеш от тук там, каза. Ако вярваш в сърцето си, че това, което казваш с устата си, ще се случи, ще стане. Той каза: Кевин, не е важно какво мислиш в ума си, важно е какво вярваш в сърцето си. Това е духовно упражнение. И така, както можете да си представите, наблюдавах лекарите в операционната, докато тялото ми лежеше на масата. Те отвориха устата ми и започнаха да изваждат зъби. И изведнъж осъзнах, че ще тръгна с Исус. Той ме заведе навън от операционната и започна да ме учи за духовния свят. Започна да ме учи за нещата, които се случват около нас по всяко време. Видях ангели, видях демони. Той каза: Кевин, виж, когато се молиш на Духа, когато изричаш правилните думи, демоните трябва да те слушат. И осъзнах: о, мой Боже, това е това, което е вървяло наопаки в моя живот. Не съм говорил правилните неща. И заради това трябва да сменя фокуса си обратно към съдбата си. Исус започна да ми преподава и каза: Кевин, той каза, че има част от теб, наречена душата ти, която те пречи, и показа на моя дух. Моят дух беше осветен и аз имах тази роба на праведността върху мен, но също така видях тази черна част от мен. И той каза: Кевин, виждаш ли как това засенчва красотата ти? И казах: да.
Той каза, това е твоята душа. Той каза, погледни по-внимателно. И когато погледнах по-внимателно, видях всички тези думи, тези фрази и изрази, които бяха произнесени. Помня, че ми бяха казани, когато бях малък. Хората казваха неща и всъщност ме проклинаха. Казваха неща, които не бяха истина за мен. И те промениха начина, по който възприемах Бога. Цялото ми наблюдение на този живот беше отцветено от врага, защото хората бяха произнесли грешни думи над мен. Знам, че това е нещо, с което може да се свържете, защото сте имали хора, които ви казват неща. Хората ви казват, знаете, никога няма да станете нищо. Винаги ви обвиняват за всичко, което се случва. Това ми се случи, когато бях младо дете. Всичко изглеждаше сякаш идва срещу мен и формираше моята мисловна настройка. Но вижте, апостол Павел каза, че тези, които имат мисловната настройка на духа, изпълняват желанията на духа, но тези, които имат мисловната настройка на плътта, изпълняват желанията на плътта. Но вижте, казва се, че не можете да угодите на Бог, ако вървите по пътя на плътта. Исус говореше с мен за това и ме постави на този път, който продължи 45 минути. Докато аз бях вън и можех да видя тялото си, лежащо на масата, Той ми показа части от себе си. Показа ми моя дух. Показа ми моята душа и моята душа се нуждаеше от обновление. Трябваше да бъде трансформирана. Той каза, че трябва да има преврат в живота ми. Той каза, че Словото Божие е ефективно, ако се смеси с духа. Така че духът и Словото съгласуват. Той каза, че трябва да изградя себе си в най-святата си вяра, молещ се на Светия Дух и оставайки в любовта Божия. Той каза, че трябва винаги да медитирам върху Словото Божие и да позволя на ума си да бъде променен. Исус започна да ми показва как да живея успешен живот като християнин. Това продължи известно време. Искам да споделя още няколко неща с вас, които Той каза. Докато го гледах, Той ми позволи да вляза в очите му. Влязох директно в Него и писанията започнаха да ми идват за това как сме в Христос, как сме посадени с Него в небесните сфери и как сме в Христос. Всички тези блага, всички тези различни неща, които Исус беше придобил за мен като вярващ, сега идваха при мен, докато бях в Него. Той каза, ще ти покажа как те създадох. Така че Той започна да мисли за мен и ме формира вътре в себе си. И докато бях вътре в Него, можех да наблюдавам това как цялото ми същество беше създадено. След това Той ме издъхна и аз отидох в утробата на майка ми на земята. Тогава Той ми показа целият процес на създаване, как съм бил роден. После Той ми показа, че когато се родих отново, аз бях освободен да изпълня съдбата си. Той ми показа как ангелите дойдоха и ме придружиха през живота ми. И те създадоха този сценарий, където те отидоха с мен и ми помогнаха, точно както ще помогнат и на вас. Исус прекара това време с мен и Той искаше да се върне. Той каза, Кевин, ще се върнеш ли? Ще разкажеш ли на хората това, което ти показах? И казах, Господи, не искам да се връщам на тази земя, защото е толкова лошо там, защото Той трябваше да ми покаже демоните. Той ми показа всички неща, които се случват срещу хората тук долу. И казах, Господи, трудно е там. Той каза, да, но не става въпрос за теб, Кевин. Става въпрос за хората, които те изпращам при тях. Ако кажеш на хората какво видя, това ще им помогне и ще пренасочи живота им. Така че Той каза, аз ще те изпратя обратно и искам да разкажеш историята си и искам да започнеш да пренасочваш живота на хората, така че те да завършат правилно. Това е за какво става въпрос. Исус, в това време с мен, искаше да видя как можем да завършим правилно, как можем да победим дявола на неговата собствена игра, как можем да вървим в духа, да вървим в любовта. И знаете какво? Бог е толкова страхотен. Исус ми каза, Той каза, аз и бащата. Той каза, ние обичаме всички. Ние не правим никакви от тези ужасни неща, които се случват на хората на земята. Това е дяволът, който го прави. И Той каза, върни се и кажи на хората и защити ни пред хората. Кажи им, че е Бог на този свят, който прави всички тези неща.
Така че Исус ме попита, ако се върна, той каза, не можеш да се провалиш. И така казах, добре, ще се върна. И веднага бях върнат към операционната стая. Влязох в тялото си и се събудих. Дойдоха и ме взеха и ме заведоха у дома. Отне седмици и седмици да бъда в славата Божия, преди да мога да функционирам правилно. Така че просто помнете тези неща. Исус ме изпрати обратно от другия свят, за да ви помогне да разберете, че можете да се справите в този живот, че Исус е истински и че обича хората и че е с вас по могъщ начин. Благодаря ви, че ми позволихте да споделя с вас. Бог да ви благослови.